Значи трябва да ви кажа, че това нещо е абсурдно. Първо, когато ни изпращате някакви неща, добре е да ги опаковате, за да можете да не пристигнат при нас в някакво много окаяно състояние. И второ, ще помоля колегите от Еконт, когато клиентите ни изпращат пратки, поне да ги опаковат по някакъв начин, защото това в момента са два джойстика вътре. Те нямат абсолютно нищо, което да ги спре да се надраскат или да се потрошат по пътя. Така че колеги от Еконт, моля, опаковайте нещата добре, за да пристигат при нас в добро състояние. Сега ще ги отворим, за да видите. Ето сега, тук има някакви следи от дръскотини, не е ясно дали по пътя са се случили, дали така са били джойстиците. Въпросът е, че в крайна сметка, сега ние като сме ги отворили и клиента може да каже, че ние сме развалили тяхното състояние, което е проблем. Така че моля, опаковайте джойстиците, сложете им някакъв бъбъл рап или нещо друго, за да може да няма някакви щети при техния транспорт, моля.